Вижте, аз съм Сингма. Какво бягаш? Разпуснате си това злато. Или те са много. Няма маймунка. Маймунски. Искаш битка ли? Хаха, скипнахте. О, здрасти! Охо, слонинка! Ти не знаеш какво. Хайде! Камъчетата не знаеш какво да правят с мен. Здравей, крадечета! Не мога да се разбравям. Набих този крадец. Хи-хи. О, здрасти! Здрасти, Ларио. Този влак е точно като на Фреди Фазбер. Да се разправя с него. Тук? Здрасти! Какво правиш? Ама моля те. Аз искам да се измъкна от Гранушка. Кола, Гранушка отказва това. Опа, изчупих го. От кога станах невидим? Не, Гранушка ме хвана. Или може би. Айде, чао.